Здравейте, приятели! Днес ще направим очаквания разклад, който получихме на предишния ритуал като тема, и това е как висшите сили ще накажат този, който е разбил вашето сърце за причинените сълзи. Бивш, настоящ, няма значение. Всяка женска сълза се заплаща от висшите сили и тук призоваваме Кали, Мара, Морана Марена, Хиката, Дурге, всички тъмни богини. Призоваваме на справедливостта, които защитават женското щастие, както и богиня Исита. Тук са Римел, Гръм Божи, Михаил и Метатрон. Благодарим. И колко партньора ще разгледаме. Император се пада един, но тук ми дават още един, т.е. двама ще разгледаме. Благодарим. Така, харесайте си, намислете си в момента човек, който е разбил вашето сърце, и да видим какъв бумеранг. Бумеранга и отката е, когато човек постъпва лошо и си играе с чувствата на другия, когато не оценя това, което висшите сили му дават, нали, проистича бумеранг или откат. Нали, тогава това е такова естествено състояние, когато висшите сили наказват. И така. Ух ти! Значи по принцип тук става въпрос за човек, който изключително много ви е разочаровал. Вие изключително много сте го обичали, вярвали сте в него, а той тотално ви е разбил сърцето и се е подиграл с вас. При това го е правил доста дълго време. Този човек в самото начало се е показал доста сериозен към вас и в последствие не е удържал на думата си. Тук се вижда, че ви е дал различни надежди, дал ви е различни обещания, показал се сериозен, но в последствие е излезнал доста несериозен. И също така се вижда, че нали, нашия човек в началото е бил доста страстен, нали, между вас е имал доста силна страст, бил е доста активен, вие сте възложили върху него доста надежди, поради простата причина, че сте му повярвали, и тук се вижда, че рязко е обърнал палачинката. Да, това е човек, който вие изключително много сте обичали. Обичали сте си го от цялата си душа, от цялото си сърце. Проляли сте не една сълза заради него. Неговото поведение е било такова, че не един път ви е разочаровал. Тук се вижда, че ви е отблъсквал и ви е ползвал. Един вид се вижда, че Вселената тук в тази ситуация ви е изпратила вас на този човек като подарък, а той единствено, което е правил, е ползвал вашите ресурси. Тоест, вие сте имали такъв договор, в който е трябвало да израснете и той да израсне и да се трансформирате. Също така се вижда, че нашия човек не го е направил това нещо, тъй като тук му е попречило неговата гордост, огромно самочувствие, егоизъм. Вижда се, че човека е движил вашите отношения по начин, по който е бил много егоистичен и искал той да командва. Тук е ставало въпрос за доста деспотизъм, манипулация,
насилие. Тук се вижда, нали, че човек може да се е появявал, изчезвал и да ви е манипулирал чрез родни и мълчание, така че нещата да се случват, както казва той, без да се съобразява, нали, с вашите желания и чувства, които се вижда, че при вас са били искрени. И съответно, по принцип тази любов е била изпратена на този човек, т.е. вие сте били изпратени на този човек като подарък, като възможност за щастие, като възможност за израстване. Вие сте му били като ключ към едно ново бъдеще, към един нов живот. Вие сте отворили пред него една врата, чрез която той е видял, че може да съществува един по-различен свят. И вместо да оцени това нещо, да, вие сте били ключ за него, голяма ценност, като подарък. По принцип се вижда тук, че между вас и този човек има кармични договори. Вижда се, че този човек по принцип с самочувствието и поведението, което има, е постъпвал и преди лошо с други жени. Но вие сте му изпратени тук, за да си го получи чрез вас. Тоест, нали, какво говорим? Висшия съд. Тоест, получило се е така, че нали, този път човек е постъпил така, както постъпва класически с жените, безотговорно, егоистично, манипулативно и съответно егоистично, жестоко и не си го е получавал преди с другите жени, но с вас ще си го получи. И както виждам тук, много от хората на първа позиция са от моята школа, тъй като вече или са практикуващи, дори да не са от моята школа, са вещи хора, зад които стоят стабилни сили. Вижда се, че на ваша страна се намират висши сили, родова защита. Вижда се, че вие тук сте били просто сразени и просто ви се е разкъсвала душата и сърцето от създалата си ситуация. Не сте могли да повярвате, че ви се случва такова нещо, тъй като първоначално сте повярвали в този човек. И когато той е постъпил негативно с вас, на вас ви е дошло като шок. Вижда се, че с този човек са ви давали няколко шанса и вие сте имали събиране и раздели, може би, или сте имали паузи, където той се е появявал и изчезвал и съответно се вижда, че този човек може да ви унижава, да ви говори глупости, да ви отблъсква. Тук се вижда, че като цяло като цяло връзката е трябвало да стане сериозна, човек не е поел отговорност. Вижда се, че някои от вас са използвани финансово, други просто са загубили времето си и ресурсите си. Тоест, нали, в закона между мъжете и жените има такъв енергообмен. Жената дава енергията си на мъжа и т.е. тази енергия трябва да изгради връзката, т.е. да я вложи обратно в изграждането на връзката, да върне тази енергия в внимание, защита, отговорност, материални блага и прочее. Той не го е направил. Тук се вижда, че този човек е разхитил енергията. Вижда се, че благодарение на вас, на вашата енергетика, при него нещата са тръгнали и са тръгнали в доста хубава посока. Нали, първоначално имал един подем. Този човек през това време се е държал така горе-долу добре с вас, докато е имал такъв подем. После изведнъж е решил, че може и без вас, че може да ползва вашия ресурс, без да ви върне това, което ви се полага.
и тогава са рухнали отношенията. И съответно висшите сили са казали: добре, ние ти пратихме съкровище, ние ти пратихме истинска споделена любов, ние ти пратихме качествен човек, верен, истински, който да те обича от цялото си сърце, и ти дадохме шанс да бъдеш щастлив. А ти какво правиш? Като не искаш, не искаш. Как ще го накажат? Показва се тук, че му затварят всички пътища към други жени и любов, и успешни взаимоотношения, т.е. навсякъде, където тръгне този човек да изгражда отношения, няма да го взимат на сериозно. Също така ще претърпи абсолютно пълна разруха. Започва разруха във всички сфери, аспекти на неговия живот, като първоначално започва разруха за най-важните за него неща. Т.е. тук се вижда, че в живота на този човек има личност жена, която в момента му е много важна. Тази жена може да е майка му, може да ви е съперница, може вас да ви е прицакал, да ви е измамил и в момента да се намира в други отношения, но тези отношения ще рухнат. Тази жена, която в момента е много важна за него, тук проистича разруха, катаклизми, скандали, нещастия. Този човек се вижда, че започва да му затварят финансовите канали, започва да губи средства. Тук дявола се появява, който ще го чирика и ще го тероризира всячески. Тоест, започват и психоемоционални състояния, тук се обръща кармата. Тоест, този човек много ясно и конкретно ще знае кое защо му се случва и че го наказват заради вас. Това вас не бива да ви притеснява, тъй като този човек трябва да се научи да уважава жените и какви чувства ще изпитва към вас не е от такова голямо значение, тъй като това е в разумяване, при възпитаване и поне да се научи да ви има уважението. Колкото повече агресия изпитва към вас, толкова по-лошо ще става за него. И се вижда, че в момента този човек знае откъде му идва всичко. Бесен ви е, обаче в същото време тук дявола му създава една кармична зависимост към вас, т.е. кармата се обръща и както вие сте го обичали, сега той така ще ви обича. Както вие сте плакали за него, така и той ще плаче за вас. Както той ви е отблъсквал, така и вие ще го отблъсквате и ще се чудите дали да е той или дали да не е той. Също така, както вие сте се борили да бъдете заедно, така и той да се бори да бъде с вас и няма да намира мира. Тук се вижда, че емоционално и психически човека е започнал да рухва. Вижда се, че в нервната система не е добре. Може да има и физически и психически дискомфорт, като задух, стягане в гърдите, тук се затваря сърдечна чакра, руши му се бизнеса, руши му се работата, всичко, което е постигнал на ваша енергия, всичко се руши и започват проблеми от всички посоки. Съответно, нашия човек тук се вижда, че изпада в състояние, в което всичко, за което е мечтал, започва да се руши и не може да го постигне. Тук се вижда, че е бил доста голям манипулатор и започват при него да се случват същите неща, които той е правил. Т.е. както той ви е лъгал, манипулирал, използвал, заблуждавал, унижавал, обиждал. Така започват и хората в обществото да се отнасят с него. Т.е. на работата, в обществото, важните за него хора, деца, родители, абсолютно всички колеги, началници, клиенти, сътрудници. Тук се вижда, че този човек тръгва надолу. Какво ще кажат висшите сили за него? Висшите сили му казват, че сега започват лека по лека, го вкарват в Висшия съд, започва при възпитанието. Показва се, че на този човек
започват да му идват различни идеи, сънища, знаци, с които да му помогнат да се поправи. Съответно, този човек трябва да прибере меча и от него висшите сили изискват да признае вашето женско достоинство, изискват да дойде и да ви се извини, изискват от него да дойде и да се опита да поправи грешката, която е допуснал, да си поправи поведението. Този човек трябва да спре да бъде груб, арогантен, егоистичен, нагъл. Тук се вижда едно огромно самочувствие, където се е въобразил, че е голяма работа. И в същото време се вижда, че го натискат всячески да дойде да ви се извини. Той е започнал да изпитва тези чувства, започнал и да изпитва огризение на съвестта. Тук между вас, между другото, се е случило нещо, което в момента го кара да съжалява. Между вас отношенията се вижда, че са рухнали. Много от вас, при много от вас тук тотално са рухнали отношенията и сте тотално разделени с човека. Други са в пауза, мълчанка или са скарани. И съответно се вижда, че нашия човек всячески го притискат да постъпи правилно, само че много му пречи гордостта. И съответно тук са му дали едно определено време, като постепенно ще засилват нещата, докато започнат да му показват различни перспективи в живота, които може да има, и после рязко ще му ги отнемат. И нашия човек ще бъде в състояние, ако не се поправи, естествено не дойде да поиска прошка, не влезе в пътя, не започне да се държи добре с вас, не се поправи, не започне да се изпълнява кармичния договор, се показва, че го вкарват в пълна трансформация и започва да му отнемат всичко, което му се полага. Така че тук в този случай на този другар все още се намира в състояние, в което висшите сили му дават възможност за положителна промяна, и в тази връзка се вижда, че има някакво бъдеще между вас и съответно му дават, дали са му още малък, много кратък шанс, в който да вземе правилните решения, да се поправи. И ако той не го направи вече, тогава ще му изнесат окончателната присъда. Окончателната присъда каква е? Ще му отнемат семейното щастие, бизнеса, финансите, ще му отнемат всички възможности и тук самите висши сили излизат, и тъмните, и светлите, и ще му затворят всички пътища навсякъде. Тоест, този човек, ако не се поправи, ако не влезе в правилния път, ще му отнемат абсолютно всичкото щастие, всички възможности, способности, финанси, отношения, абсолютно всичко. Да. И абсолютно всичко, което обича, ще му отнемат. И какво да кажем? Благодарим. Втори вариант си намисляйте. Втори вариант. Каква е ситуацията? Тук в тази ситуация говорим за човек, който изключително много ви е разочаровал. Това е човек, който е голям манипулатор, голям играч,
Също така се вижда, че той е много земен, прагматичен и рационален човек. Човек, който изключително много... Нали, той не се поддава на чувствата, в смисъл не са важни за него чувствата, а са важни за него материалните блага, рационализма. Тук може да се каже, че е голям материалист този човек. В същото време се показва, че нали, тук е главната жрица излиза. Показва се, че по принцип този човек в началото, когато сте започнали отношения с него, той ви изманипулирал, показал ви се такъв какъвто не, т.е. показал се като по-добър отколкото е. Това е човек, който демонстрира, например, високо обществено положение, или му е много важно да има лъскава кола или лъскави дрехи. Много му е важно какво мислят в обществото за него. Също така се вижда, че е човек, който е любител на женските сърца. Съответно се вижда, че ви е държал като тайна жена, в смисъл, че е предложил несериозни отношения. Нещата изначално са тръгнали с идеята това да е нещо сериозно, а този човек изведнъж, както е бил действен, е виснал. Тоест, нали, връзката е секнала рязко. Това е заради негова прагматичност, егоизъм. Това е човек с много голямо самочувствие. Свикнал е да използва и да манипулира жените, така че да тичат след него, както и много лъжи. Се вижда тук, че нали, е доста голям лъжец. Обещава неща, които не се случват, или дава заявки, надежди, които после не се сбъдват. И съответно тук нали, се вижда, че този човек ви е обидил. Да, и ви е обидил, като един вид се е подиграл с вас относно това какво имате вие, т.е. не си достатъчно богата, не си достатъчно добра, не си достатъчно красива, нали, нещо в този смисъл се е получило. Вие сте се почувствали, нали, от отношението на този човек, вие сте се почувствали дискомфортно и недостатъчно достойна, за да бъдете с него. Също така се вижда, че този човек по принцип нали, показва се, че е любител на женските сърца, обича женско внимание. Вижда се, че доста ползва жените. Свикнал е те да тичат след него. Съответно тук се вижда, че към вас нали, е изпитал чувства, които е потъпкал. И когато е нали, до такава степен е изпитал чувства, че вие за него сте били като императрица. И съответно този се вижда, че се е оплашил от сериозност в отношенията. Рязко се вижда, че тук всичко е рухнало. Това е човек, който е такъв, който обича да командва парада и нещата трябва да се случват както казва той и по никакъв друг начин. Вижда се, че се е опитал тук да ви мачка, опитал се да ви диктува правилата на вашите отношения. Вижда се, че се е опитал да ползва вашия ресурс без да поеме отговорност. Тук, между другото, е сработила жрицата и императрицата, защитата върху него, което показва, че на този човек също започват да му се случват различни неща, тъй като се вижда, че този човек тук предимно се набляга на лъжата, че е лъжец и че общо взето ви е излъгал. Излъгал ви е надеждите, излъгал ви е в това, че в началото ви е подал един импулс, после нали, се оказало нещо друго, т.е. нали, вие сте тръгнали тук с идеята, че това са сериозни и красиви, щастливи отношения и в един момент се оказало, че сте паднали от небето на земята.
и съответно той е видял, че вие го превъзхождате и се е опитал да ви смачка, за да може да ви подчини. Тоест, нали, за да ви манипулира, да ви управлява, се е опитал да ви смачка. И съответно тук се вижда при този човек, че присъдата вече му е изнесена. Не като в първи вариант, където дават още шанс на конкретния човек, на този вече му е издадена присъдата. Вижда се, че тук при него започват неприятности. Тук фортуната, нали, лишават го от късмет. Започва такова мамене и предателство в неговото пространство от всеки, който свари. Този човек ще бъде в шок, защото ще бъде като Титаник и мишките ще изчезват, нали, всичко живо ще се изпарява от неговото пространство, всички, които е мислил за приятели, ще изчезват. Тук се вижда, че за това, че е разбил вашето сърце, ще разбиват неговото, но ще го разбиват не само в любовта, ами и различни хора, нали, на които той държи. Съответно, тук се вижда, че е поставил приоритети, нали, вижте сили са му дали шанса за любов, за щастие, а той един вид вместо примерно да бъде с вас, времето, което му е дадено да бъде с вас, той е ходил с приятели, забавления, напред-назад и също се е опитал да използва вашия ресурс за собствените си енергийни цели. И естествено тук много бързо са му кръцнали кранчето и се вижда, че при този човек започва такова предателство в обкръжението. Тоест тези негови така наречени приятели, които е поставил над вас, или хората, които, нали, времето, което е трябвало да прикарва с вас и така е било написано по договор, той го е прикарвал с други. Може тук се вижда, нали, че този човек може да има взаимоотношение с друга персона. Нали, то триъгълника не винаги е любовница, но нали, тук може да е роднина, нали, трето лице, понеже разклада е такъв, че, нали, подстройвайте се под собствената си ситуация. Тук има намеса на трето лице, което в повечето случаи е женско лице. Вижда се, че това женско лице се е вкопчило в този човек и го използва предимно за финанси. Вижда се, че ненадено това лице, тази жена ще направи някакво предателство спрямо този човек и той ще бъде в голям шок, когато това се случи. Направо ще се чуди откъде му е дошло. Вижда се също така, че тук ще започнат да го лъжат и да го предават хора, на които изключително много е държал. И общо взето на този човек също му затварят възможностите, лишават го от правото на избор, т.е. ще му се случват събития без да могат да се променят. Тези събития тук ще го ударят в финансите. Също така се вижда, че ще бъде ударен и в психиката, ще бъде под напрежение, под стрес, безсънни нощи, безсъние, притеснения, удари в гърба го очакват. Особено такива хора, които са свързани с него в финансов план. Тук се вижда, че може би ще взимат от него пари, няма да му ги връщат или ще го въвличат в такива операции, където са рисковани, той ще губи пари, ще се излага. Това тук може да е предначалство, нали, когато извършва неправилни сделки, грешки и прочие. И на този човек просто тук му се пада кулата. Кулата, да, кулата ще го удари и в бизнес, и в любов. Да, и отново виждате ли същата карта, тъй като вие отново тук
вие сте били искрени, вижте сили са признали, нали, в смисъл това е бил такъв съюз на небесата. Първи вариант също беше такъв съюз на небесата и тук се вижда ситуация, в която не се учат уроците, не се обнулява кармата, се създава нова карма. Има ли шанс за този втори епизод? Висшия съд. Общо взето, нашия човек му е изнесена вече присъдата. И се оказва, че от тук нататък го очаква да бъде непрекъснато в триъгълници, очаква се да не гледат на него на сериозно, самия той няма да успее да създаде щастливо партньорство и така ще плаща доста дълго. Също така се вижда, че ще го ударят доста по самочувствието, тъй като тук нали, този човек просто е решил, че е номер едно. Че е красив, неустоим и друг такъв на света като него няма. И доста е злоупотребил с потоците, с женското внимание, с финансите. Тук, доколкото се вижда с този човек, той може да има някакви вредни навици, да използва алкохол, опиати, такива неща. Нали, може да не е пристрастен, но нали, да ползва такива неща. Вижда се, че обича купона, обича да си угажда. Вижда се, че е използвал финансово жени. Може и вас да би използвал. Това е такъв комерциален тип, който може да ви направи забележка, че ви е почерпил, например, че не сте извадили да си платите сметката. И е такъв, че няма да си посвини да ви го каже, няма да има неудобството да ви го каже. Нали? Това е изключително брутален тип. И съответно, затова е дошло време да го приземат на земята като падаща звезда. Така. И се показва, че по принцип тук във връзката в тази ситуация се вижда, че този човек ще дойде момент, в който ще иска да възстанови отношенията с вас, но вие вече ще сте охладнели. И по принцип тук с тези отношения вижте сили не са способствали, не са направили всичко възможно тази връзка на 100% да се прояви, тъй като човека е изоставал, т.е. вие сте се развивали, а човека е изоставал, не се е развивал и съответно с постъпките, които е извършвал спрямо вас, ви е причинявал изключително голям дискомфорт, разочарование и вие вече дори сте охладнели към него, но нали, ако този човек си беше останал такъв какъвто е в момента и вие бяхте започнали връзката, от тази връзка вие щяхте да охладнеете като цяло. Ако все още сте заедно с този човек, то си показва, че ще дойде един такъв момент, в който той ще иска да сте заедно, а вие вече ще сте тотално охладнели и ще гледате настрани и напред. Тъй като вие сте звезда, а той е палачо. Нали така изглеждате в момента. И като цяло тук процесът е тръгнал и на тази надувка тук ще спадат въздуха, нали. Както е надут като балонче, постепенно ще спада. Ще му спада самочувствието, ще си го поставят от всякъде, на където се обърне, ще го поставят на място и няма да си мисли вече, че е толкова велик, за колкото се е мислил. Затова не бива човек да вири много носа нагоре, не бива да се самозабравя, когато Господ дава. И затова се изисква човек да бъде скромен и благодарен на Вселената. Когато ние спазваме тези закони, всичко ще бъде наред. Нали, за първа ситуация също се показва, че там пък вижте сили много го натискат този екземпляр, да дойде и да ви се извини. Там има шанс на поправка на връзката. Паднаха карти, докато говоря за първи
вариант, да видим какви. Да, краля на мечовете отделно, нали, над и тежък характер е нашия човек. И десятка жезли, които са го притиснали. Нали, мачкат го, потвърждава си това, което казвам. Мачкат го стабилно. И целта е, нали, този човек да се поправи и да приключи с глупашкото поведение. И пак, нали, се показва, че трябва да преодолее страховете си. Вие двамата трябва да се научите да имате правилна комуникация с този човек. И съответно, нали, този трябва да се научи да бъде активен, да бъде мъж, да бъде джентълмен и да действа, тъй като, нали, за първи вариант се вижда, че има емоция още към вас. Има още емоция и е човек, който не може да си каже, че не е изпитал чувства към вас, просто тук егоизма много е надделял. И съответно се вижда за първи вариант, че също, ако си провали мисията, не се, нали, не влезе в ритъм и не постъпи правилно, този човек, първи вариант, няма да ви забрави никога. Той няма и да има и кой знае какво щастие в любовта, де. Нали, и това се потвърждава. И, нали, първи вариант, ако го помните като силен, красив, здрав, богат, успешен, нахъсан, после ще се превърне в нещо коренно различно, като смачкан, ущърбан, проскубан, беден, нали, просто няма да е същия човек. И така, надявам се да ви е харесал разклада, надявам се да сте удовлетворени от съобщенията, които чухме от великите богини и също да се чувствате удовлетворени за това, което висшите сили са приготвили за нашите хубосници, бивши, настоящи, бъдещи и прочее. Тоест, нали, най-важното е да знаете, че сте защитени и кой каквото и да прави си е за него и не се чувствате никога виновни, че заради вас са наказали някого. Тоест, вие не сте виновни, че този човек го наказват. Виновен е той, защото нарушава законите и не уважава женското начало. И нарушава закона, не прави на другите това, което не искаш да правят на теб. Това важи и за вас и вас ще ви накажат, ако вие нарушавате този закон. Така, това беше от мен. До нови срещи. Чао, чао!